Отилкото Иван Вазов, част 2, глава 10. Един шпионин през 1876 година. Навън беше се стъмнило съвършено. Господин председател, обади се Кандов, който до сега мълчеше, искам думата. И аз щях да искам, отзова се господин Фрадю, за да предложа да се вдигне заседанието. Обадиха се и други, които подкрепиха Фрадю. Искам думата. Аз ще направя едно друго предложение за Стевчова, повтори студентът на Търтино. Добре, че се сетих, пресече го Франгов. Не Стевчов е бил на конака при Бея, двама са Заманова, а неговия човек Рачко пред лето обикалял да дява и да ничал, като сме влазили из малката врачка на градината. Рачко, каза неволно Огнянов. Аз го познавам, той идиот, в Карнарския хан. Как? Истина ли, че си го вързувал? Той разказваше такава една история, но кой го вярваше? Нали знаехме, че ти умрал? Той е халусен малко. Истина е каквото ви е разправил, каза Огнянов, който днес кратко изложение на приключенията си пред комитета не бе се сетил и за тая дребна случка. Но това оставете на страна. Да Стевчов шпионира още по-старому. Ах, той е мерзавец. И лицето на Огнянова кипна от негодование. Искам думата, извика Кандов. Кандов, говорите, каза Огнянов. Аз най-положително зная, че Стевчов е предал Огнянова и той е виновник за толкова нещастие, каза студентът. Очите му светнаха като два въглена сега. И той ги впери въпросително в Огнянова. Не, не е Стевчов, Мунчо е, възразиха всички. Лъжете се страшно, господа. И студентът, като скочи прав, изложи им развълнуван глас откритието, което бе направил случайно. Той подкрепи думите си с необорими доказателства. Сега всички пламнаха от необуздан гняв. Средите викове псувни се раздадоха в Стевчовото було обезвалено. Огнянов се наведе с бурни бръчки на челото. Право имаше Бенковски, дето казваше, че сме баби. Ето и тая вечер ни е шпионирал. Кой знае какво ни се върти над главата? Ние действуваме така открито и така се разгащих, защото ми е страх. Страх, каза Франгов. Огнянов, кажи своето мнение, обърна се Соколов. Огнянов, на минута унесен в някакви размишления, трепна показа. Моето мнение, че направихме голяма будалщина, дето още на времето не отнехме на Стевчова възможността да върши предателство. Чрез какъв начин можехме да сторим това, попита поп Димо. Чрез унищожение, смърт и революционния устав само такова наказание предвижда, забележи Попов. Възцари се мълчание. Господа, аз предлагам услугите си да убия тия дни Стевчова, извика студентът. Всички изгледаха зачудено Кандова. Кандов, ти бързаш, Стевчов е мой, други няма право, извика докторът. Очите му горяха от дива злоба. Как? Извика с отчаян глас Кандов. Аз пръв предложих и аз пръв открих престъплението му. Стевчов е моя жертва и аз никому я не давам, избъбра мрачно Соколов. Кандов протестуваше. Жреби, жреби, развикаха си някои членове. Но нито Кандов, нито Соколов пристаяха да теглят жреби. Всеки се страхуваше да ни стегли празно. Каче се касаеше не за убиването на един човек, а за добиването на един трон. Тогава Огнянов каза авторитетно. Ако е въпрос, кой има повече право да унищожи, той е предател, то аз го отнимам и на двама ви. Аз съм негова жертва. Аз имам първенство над вас, но аз имам едно възражение. Това убийство може да повреди на делото ни. Аз го намирам несвоевременно. Предлагам ето какво. Наказанието на Стевчова да се извърши в първия ден на революцията. Стевчов да падне първа жертва. Това мъдро предложение се одобри. Кандов остана попарен. По Соколовото лице се изобрази тържествуващо и самодоволство. Няколко минути той остана замислен, чужд на разговорите и с погледа устремен в пространството. Но и после погледът му светна необикновено. Безстрашни пръчки избраха челото му и на устните му затрептя някаква демонска усмивка. И той скокна бързо, излезе навън да прати известие на меча Павлюв да не пуща тая нощ Клеопатра. Тя му беше потребна за Стевчова, защото такава ужасна смърт той намисли за предателя. Когато след една минута той се завърне за Вари, че приказка ставаше за Заманова. Завчера го срещнах, дошъл от Пловдив, казваше Ганчо Попов, и с един път ме приближава и право ти куме в очи,
Как отива вашата работа? Попита и ми смикаше да се сетя каква работа. И толкова запитва, за да изкопче някоя дума, аз станах вир вода до да я бях с него. Мене ме връщи, той е проклетник и подушил. Дявол да го вземе този погански син, каза ми чуедосен. Роднина ми е, но се гноси като от леш. Колко майки е разплакал той извърк, каза Пъвдимчо. Който го премахне душия да бъде в грехове за тънал, ще стане чистката ангел пред Бога. И Поп Димчо набири благочестиво една плоска с ракия, която извади из пазвата си, па я подаде на Странджова. В този време чукна се силно вратата. Всички трепнаха. Призракът на едно предателство се изпречи пред тях. Соколов гръбна револвъра и се затече при вратата. Кой тропа? Попита той. Един тих глас се обади. Отворете! Заманов дохожда. Пошъпна Булка Мичовица. Колкото ниско и да се казаха тия думи, зловещото им стигна до ушите на членовете. Те настръхнаха. Докторът заметна пак вратата, отиде при комоста се и разтвори едно писмо да го чете на кандилото. Подир една минута той се извърна към дружината с твърде изменено лице. Бузите му се бяха почти слепнали от оплашване и прехласване. На всички се преметнаха сърцата. Издайничество! Попитаха всички очи. Какво е това писмо? Попита Унянов. Наше писмо, което завчера изпратихме за панадюрския комитет, връща ни се сега. На, сами вижте от кого. И той подаде писмо до Наогнянова. Чти тук тия редове, прибави той и посочи от лява страна на подписа. Огнянов, прочете следующото. Господин председателю, зле струвате, дето ръсите кореспонденцията си по пътя я намира Кирстевчов. Днеска взех от ръцете му това писмо обея, комуто превещахме на турски от татъчната страница с беладоната. А тая страница аз самичък после четох у себе си на тено мангалче. За това се не безпокойте. Виеше се и друга буря над главите ви тая вечер, но се пръсна. Благодарете на мене. Събирайте си само другаде и по-тайно. Добър успех и победа. Българският предател и шпионин Хазаманов. Сега втрещаването стана общо. Как е паднало това писмо в Стевчови ръце? Попита Огнянов с негодуване подир първото смайване. Пенчо го взема да го даде на нашия писмоносец и го е спуснал, види си, обясни докторът. Действително, писмото беше паднало на улицата днес, когато слугинята на чурпаджи Йордана изтърсваше из прозореца Пенчовото сетре. Пенчо не бе се гледал още, че липсва и спасата му. И Стевчов да го намери, кажи сега, че не съществува фаталност, каза Кандов. И че няма провидение, прибави Неткович. Провидение в лицето на един шпионин. Иди и помисли, че в Заманова има мало толкова честност, каза Франков. Види се, че ние му дължим повече от това, което знаем, забележи Ганчо Попов. Той споменува още за някаква буря. Дали не сме щели да бъдем нападнати тук и ловени? Нали чухте, че Стевчов е бил в конака и негов човек ни е шпионирал, като влязахме? То този човек имал благородство, очуди си Огнянов. И голям патриотизъм, както видите. Като отървава нас, той излага и себе си с подписа си, каза Неткович. Господа, извика с тържествен глас Огнянов, това е знамение на времето. Когато и турските официални шпиони стават патриоти и наши съюзници, то значи, че ние работим в един велик момент, че народният дух е приготвен и народът е узрял за една велика борба. Заманов за мен е и светец сега, забележи покъртен бай Мичо. И по всички лица, преди малко те и настръхнали, сега се появи спокойствие и бодрост. Трябва да кажем, че той е клетник Заманов в действителност не беше сторил никакво политическо предателство до сега. Въпреки молвата, той беше пригърнал шпионската кариера с едничката цел да скупи пари и от турци, и от българи. За да повлияе на последните, той не боеше заплашванията, но по-далеч не отиваше. Самолюбието беше умряло в него, но съвестта остаяше жива. Очевидно нещастният не беше създаден за шпионин, но пагубни обстоятелства го бяха тикнали в този кален път. Нека кажем, че преди да върне писмото в комитета, той беше хитро убедил Бея да отложи нападението. Той умря на заточение в Азия, тъкмо когато се подписа в Сан-Стефан амнистията.
Абонирайте се за канала, като натиснете червения бутон вдясно. Абонирай се! Безплатно е!